В днешния клип ще направим 7 секундното предизвикателство. Подготвили сме таймер, който е моят телефон. И пълна купичка с предизвикателства. Не знам точно колко са. Доста са. И да, първо е тя, защото тя ме е госта ми. Давай. Кажи любимия влогър. 3 любими влогъра. Емил Конрад, Светослав Цонев и Флапа Бум. Добре. 1-0. Не мога, съжалявам. 2-0. Кажи името си наобратно. Това не го 2-1-0. Това не го мога. Това е гадно. Защото моето име е Каролина, а нейното Яна. Кажи Рачо реже риба 5 пъти за 7 секунди. Рачо реже риба, Рачо реже риба, Рачо реже риба, Рачо реже риба, Рачо реже риба. За 5 секунди. 5 пъти 5 секунди. Така. Теглям. Изпи 4 чаши вода за 10 секунди. Добре, пускай. Има едно само с 10. Пускам. Айде смок. Пи. 5 секунди ти остават бързо. Няма начин. Минати. Мразя вода. Обичам мляк. Викаш, че го изпиеш като... Ако трябваше да го изпиеш, тя да изпи 8 чаши. Кажи мрази Обама за 10 пъти за 7 секунди. Мрази Обама, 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 Обама! Мразя Обама, мразя Обама. За 5, за 7 секунди. Добре. 1-0. Не. Ти не спечели при името ти. Да. Добре, 1-0. Аз теглям. Аня. Моето име обратно е. Изпи една чаша вода за 7 секунди. Добре. Пускай. За 6 секунди. При теб се падат маймуните. Да. Наистина. Гадно е. Сложи си гланс. Имаш още много време. Добре, за 4 секунди. 2-2. Нали? Не, 1-2. Служи си молив за очи. 7 секунди, аз нямам молив за очи. Има. Сега ще не съм. Но ти си изпила. Времето лети! Времето пари! 3-4. Ма да си речи. Това правилно. Мина ти времето. Аз съм и то. Да. 2-2. Не, 2-2, да. Ужасно. Аз много обичам. Вече ме страх да не си изваля. Кажи на баба да си избере чорапите. Да го изпи. Не, давай бързо. Избери си чорапите. Добре, за 7 секунди точно. Аз съм... Да. Избери си чорапите. 3-2. Ще получи инфаркт. Отиди до другата стая и вземи розов предмет. Взема рязко за ходи. 5 секунди. Баба, шегувахме се! Правим ходи. Тя каза да си изпера чорапите. Ти да си ги избера. Добре. 3-3. Гадни, затова не искам. Ще останат доста мъти. Изпей любимата с песен. Цялата? Не, част от нея. Старт. Ей, Фики, Фики, правиш го добре. Ей, Фики, Фики, няма като теб. Ей, Фики, Фики, късно. се свалила. 3-3, нали? Или 4-3. Да. Така. Не, ти не си 4, ти си 3. Добре. 3-2. Ей, Фики, Фики, правиш го добре. Защо 3-2, бе, човек? Ти не си губила точка. Тук ще изгуби. 3-2. Добре, 3-2. Нарисувай си мустак с паста. Трябва да донеса и пастата. Мое.
Не съм най-хубавото. Не пиша от най-хубаво. Гръв се сладоран, ще те изям. Пускай таймера, Пускам го, бе. За да го направиш пак небрежен. Небрежен. 4 секунди. Сега се гръм. 4 на 2. Карно. Да. О, кажи най-дългата дума. Ами ти си го писала. Не противоконституционно. Не противоконституционствователство. Добре. Колко на колко? 5 на... 2 на 4. Това не се счита за теб точка. Добре, се тая. Значи колко точки аз да съм имала вече? 2. 4. Добре, 2 на 4. Паста. Таймерчето стои тук, още не докоснато. Дете! Намажи спрем Нивея за 7 секунди да уточня на лицето. Не на краката. Това е здраве, бе! Същото. Мат, хубаво. Аз не те видях да слагаш. Игнат. Мина ти. А челото! Ей! Ох, косата ми. Няма по нея. Загъби. Ей, 3 на 5. На 4. Спи 2 чаши вода. Чакай! Чакай, не е честно така. Не съм го пуснал сега. Давай, втората. Давай. Късно. 7 секунди мина. 6 на 3. Ти как ги пиеш, не знам. 5 на 3. Извинете. 5 на 3. Не знам как пиеш така късно. Донеси червен предмет. Това не го покажа. Червене. Остават още 5 такива. Каква съм бърза само. На страна лакирай се. Покажи си обувките. Това е рекламация на моите обувки. Хубави, скъпи. Добре, 5 на 4. За теб. Покажи любимата си стъпка. Ами, от Остиниали, само за това се сетих, съжалявам. Само за това се сетих. Кажи, обичам да ям котки. Котки 3 пъти. Обичам да ям котки, обичам да ям котки, обичам да ям котки. 5! За 10 секунди. Последното се пада на мен. 5 на 6. 6 на 5, да. Отиди до банята и донеси шампион. Та си го е приготвила, Донеси го! 6 секунди. И тя бие, както бие. 7 на 5. Камерата хартия е последната. Няма повече? Да. Ама сега, който бие. Не, това е тъпо. Трябваше да опитам. Това беше клипът за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако така, можете и вие да направите... Телефона! Да, виждам. И до скоро!